Акира Куросава и творческия му път към световните фестивали. Акира Куросава е японски кинорежисьор, продуцент, сценарист и монтажист, роден през 1910 г. в Токио и починал в същия град през 1998. Куросава е най-известният японски кинематографист и един от най-влиятелните режисьори в света на киното. Опитва да се занимава с приложно изкуство. Учи живопис в западен стил в Токио, но няма академична степен от университет. Изоставя рисуването заради киното. В своята продължила половин век кариера Куросава режисира около 30 филма. Творчеството му може да се раздели на два големи цикъла. Филми, развиващи се в феодалния период на Япония, към който спадат Рашомон, Седемте самураи, Кагемуша и Размирие, и филми на съвременни социални теми Пияният ангел и Да се живее. Куросава често работи с отбран актьорски състав. Най-известните лица от неговите филми са актьорите Тоширо Мифуне и Такаши Шимура. Отличителна черта на творбите на Куросава е дълбокият хуманизъм, философското осмисляне на сюжета и съчувствието към неправданите, отритнатите и слабите. Режисьорът обръща внимание и на най-малкия детайл. Още в ранните си години Куросава е окуражен да започне да рисува от учителя си в училище и мечтае да стане художник. Малкият Куросава често посещава киносалоните и театрите, но тогава не проявява интерес към това изкуство. Поради финансова невъзможност спира да развива кариерата си на художник. Започва да прекарва времето си в четене на книги, ходене на театър и особено внимание отделя на киното. Мести се да живее при брат си Хейго, който тогава работи като Сецо Мееша, главен тълковател на неми филми, и го запознава с някои колеги от киносредите. Самоубийството на 27 годишна възраст на брат му Хейго повлиява силно на Куросава. 3 години се лута безцелно, огорчен от смъртта на своя кумир и все повече губи надежда в художествените си способности. През 1936 г. Куросава кандидатства за позиция като асистент-режисьор в японската филмова компания Фотохимическа лаборатория. Сред стотици кандидати Куросава сяда за първи път да пише сценарий и е приет успешно. Тогава среща Каджиро Ямамото, който след време определя за свой ментор и най-добър учител по кинорежисура. В следващите 2 години Акира Куросава постепенно се издига и става главен асистент на своя ментор. Ямамото започва да възлага писането на сценарии на своя асистент и за кратко време написва няколко. Куросава се научава на монтажна работа, как да ръководи актьорски състав и наслагване на звука в лентата. Куросава прави своя дебют като режисьор по време на Втората световна война с популярният екшън филм Санширо Согата от 1943 г. От тогава кинодеецът започва самостоятелна режисьорска кариера. След войната, чрез филма Пияният ангел от 1948, Куросава затвърждава репутацията си като един от най-важните млади режисьори в Япония. Младият кинотворец обрисува следвоенния период в Япония. Разрухата, борбата между доброто и злото, отчаянието и надеждата. През 1950 г. той прави Рашомон, който печели наградите Златен лъв от кинофестивала във Венеция и е номиниран за Оскар в категорията Най-добър художник на черно-бял филм. Това прави режисьора световно известен. Чрез филма си Рашомон той отваря вратите на японското кино, дотогава неизвестно на широката публика. Творбите на Куросава са силно повлияни от западното кино и европейската литература, които той смесва успешно с традиционната японска култура. Филмът Седемте самураи от 1954 г. окончателно утвърждава японския режисьор като явление в киното. Продукцията е известна не само със своите технически постижения и сюжет, но и със задълбоченото си изследване на човешките теми, което го прави вечна класика. Рашомон и Седемте самураи печелят наградите съответно Златен лъв и Сребърен лъв на фестивала във Венеция. На филмовия фестивал в Кан филмът Кагемуша печели Златна палма,
една от най-престижните награди в света на киното. На Берлинския филмов фестивал за филма си "Скритата крепост" Куросава печели награда за най-добър режисьор през 1959. На Московския международен филмов фестивал Дерсу Озала е отличен със златна награда през 1975. На филмовите награди Цезар Ран е награден като най-добър чуждоезичен филм. Печели и Оскари в две категории: за най-добър чуждоезичен филм Дерсу Озала през 1976 г. и за почетен Оскар за изключителен принос към киното през 90-та. В речта си Куросава благодари с характерна скромност, заявявайки, че въпреки наградата той все още учи как да прави кино. このような大変立派な賞をいただいて誠に光栄に思います。 I am very deeply honored to receive such a wonderful prize. しかし果たして私がそれに値するかどうか少し心配です。 I have to ask whether I really deserve it. I'm a little worried. なぜなら私はまだ映画がよく分かっていない。 Because I don't feel that I understand cinema yet. 映画というものは素晴らしい。しかしこの素晴らしく美しいものをつかむのは大変難しい。 Cinema is a marvelous thing, but to grasp its true essence is very, very difficult. この映画という素晴らしいものをつかむために全力を尽くすつもりです。それがこの賞に応える一番いい方法だと思うからです。 But what I promise you is that from now on, I will work as hard as I can at making movies, and maybe by following this path, I will achieve an understanding of the true essence of cinema and earn this award. Въпреки популярността си на Запад, в родината си Куросава остава недооценен. В периода на 70-те години, след неуспешен опит за кариера в САЩ, режисьорът се сблъсква с финансови затруднения. След финансовия провал на "Долу да е скаден" прави опит за самоубийство. През 1975 година Акира Куросава се завръща в киното с руско-японската продукция Дерсу Озала, която има голям успех. Характерно за творчеството на Акира Куросава е връзката на японската с европейската култура. Филмите му женат голям успех, като по Рашомон и Седемте самураи се правят ремейкове. Американски режисьори като Стивън Спилбърг, Джордж Лукас, Франсис Форд Копола, Мартин Скорсезе и други признават, че са повлияни от творчеството на японския кинодеец.